Приятели, направо ми се топли сърцето, като виждам колко популярно стана видеото и каква реакция предизвика и колко много хора всъщност оказаха подкрепа, за което искрено ви благодаря. Нека да покажем, че има общност. И винаги съм твърдял, че психоделичната общност е най-добрата общност, която има най-много подкрепа, разбиране, отвореност и осъзнатост. Започвам да коментирам по някои от коментарите, които получих на видеото. Благодаря на Русица Велкова, която е написала, че някои напълно откачиха от ментета в БГ. Други са раково болни, дето са ги употребявали. Тук наистина не знам за какво говорите. Наистина не зная за какво говорите, защото психоделиците имат точно обратните свойства, антиракови свойства. Пълна регенерация на ДНК, човек се чувства като изпран. Човек се чувства като буквално с едно душичката му и цялото му тяло и всичко му е изпрано. Хайде по-леко опитах преди много време, само дето не умрях. Това много ми хареса, много се смях, много е готино, защото това е доста често срещано следствие. Човек се чувства като се едно е умрял. Само че доста по-дълбоко значение, отколкото може би някои имат предвид. Смъртта на егото е едно от нещата, които са станали дори прекалено популярни в тези среди. Всеки се стреми да убие егото си. То няма как да умре, а всъщност то е много ценно, то ни служи, имаме нужда от него, за да функционираме тук в този свят. И въпросът е да потиснеш егото си, да изключиш Default Mode Network, което правят всички психоделици. Те изключват Default Mode Network, което е системата от обтъпкани пътища в мозъка ви. Асоциациите, когато са просто моделите ви на мислене и на поведение. Вашата същност се корени в там. Това, което сте вие. Защото вие нямате толкова много свободна воля, колкото си мислите. 95% от нашите мисли и действия са автоматични. Освен ако човек не медитира и не практикува много осъзнатост или не взима много психоделици. Затова те изключват тези оттъпкани пътища. Психоделиците просто ги изключват, мозъкът се свързва целия. Затова са и така наречените халюцинации понякога, които не са халюцинации в смисъла, в който повечето хора, които не са употребявали, си мислят. Не виждаш розови слончета или някакви такива неща. Виждаш по-голяма част от реалността. Мозъкът ти се активира целия. В смисъл, това е видяно и доказано в ЕЕГ-та, в всякакви изследвания. Мозъка влиза в кохерентност. Да речем, че зрителният дял почва да храни слуховия дял, получават се синестезии, смесват се сетивата, понеже мозъкът работи абсолютно свързан целия. И когато този Default Mode Network се изключва, човек има чувството, че умира, защото реално умира неговото его. То се изключва. Цялата концепция за това кой си ти, какво правиш, как се казваш, какво работиш и всякакви други такива неща просто изчезват и остава една истина, едно съществуване. Ти просто си. И в това състояние ние виждаме истинското си аз, срещаме истинското си аз. И всички илюзии падат. Ти не се кажеш Гошо. Ти си душа, ти си едно същество, също като мен. Абсолютно същото същество. Частичка от общото е в теб и в мен. И това, че ти е даден тук сега в тази инкарнация, това име Гошо, не трябва да се преидентифицира. Смисълта ме няма нищо да си Гошо. Ти си прекрасен Гошо, обичам те. Но не се идентифицирай с това, не се идентифицирай с мислите си, с вярванията си до степен, че те са абсолютна реалност, защото пич, ще вземи 3 грама сушени гъби и ще видиш, че тази реалност, която цял живот си градил и си мислил за бетон, всъщност е пълна илюзия. Всъщност всичко се разпада. И психоделиците ни учат, че всичко е илюзия. Че нещата, които сме си мислили, че са така, не са точно така. И започваме да виждаме истината. Виждаме през илюзията. Луковите глави падат и започваме да установяваме, че са ни лъгали. Че правителството ни лъже, че родителите са ни лъгали с най-добри намерения. С най-добри намерения.
Имам предвид, че всички ние се самозаблуждаваме, че живеем едни животи, които трябва да работиш, да ходиш на училище, да имаш семейство и да си вземеш пенсийка и да умреш. Само че, пак казвам, в това няма нищо лошо. Толкова много пъти ще ме разберете погрешно, докато говоря за тия неща, но аз ще продължавам да говоря и да изяснявам, докато не стане ясно. Както и да е. Нека да продължава с коментара на женичката. То не е детска игра, бе, момче. Значи, госпожо, не знам дали сте си били убедени, че сте мъртва, когато сте само дето не умряхте, но аз съм бил в състояние, в което наистина мислех, че съм умрял и видях смисъл какво има оттатък. Това се нарича NDE, Near Death Experience. Получи се на K-Hole. 150 мг кетамин администрирани наведнъж те вкарат в K-Hole и тотално те отделят от тялото ти. Имам видео за това в YouTube, където имам 3 репорта, само че е на английски. След такова преживяване губите страх от смъртта и губите страх от много неща. И още по-смело живеете в истината. Понякога трябва да умрем, даже доста често трябва да умрем, метафорично, за да се промени нещо, за да се съживим отново, за да станем отново живи. И знаете ли, психоделиците ти дават едно усещане и ценност за живота, той вече не е дареност. Абсолютната невероятна, невъобразима прекрасност, екстаз от живота се разкрива пред вас. И вие си казвате, уау, аз не съм подозирал, че е възможно да изпитвам такива нива на емоции, такива нива на чувства, такива нива на благословия. И да дойдем до срещата с Бог. Защото аз следвам духовен път от 2011 година. Медитирам, правя йога, тренирам, храня се здравословно и много други неща и практики. Но това, което ми дадоха психоделиците, е много в пъти повече от всичко друго. И знаех, в смисъл, откакто започнах да вървя по духовния път, знаех, че вярвах в невидимото и знаех, че не всичко... Аз преди това бях човек на абсолютно и само на традиционната наука. Трябва да го пипна, да го видя. Много четях енциклопедии като малък. Много наука. И в един момент разбирам, че ние сме енергия, че всичко е енергия, която вибрира на различни честоти. Трябваше и малко интеграция. Но имам предвид, че аз знаех, че невидимото съществува и истинско. Но когато приех около 250 микрограма LSD, аз вече го познавах. Аз вече се срещнах. В смисъл и не само тогава. 5-MeO-DMT е гаранция за среща с Бог. Не е гаранция, но шансовете са огромни. И тогава ставате толкова интимни с реалността, толкова интимни с природата и с себе си, че във вас разцъфва едно цвете, което непрестанно цъфти. И вие всеки Божи ден благодарите за невероятната красота, в която живеете. И това е най-хубавото в психоделиците, че те правят ежедневния живот милиарди пъти по-магически. И вие наистина започвате да живеете в магия. Истинска магия.